Добър вечер! През утрешния ден ще се радваме на повече слънце и приятни октомврийски температури. На места в сутрешните часове ще се образуват мъгли. След обед от северо-запад ще започне увеличение на облачността. Ще се затопли и максималните температури ще са между 16 и 21 градуса, в София около 17. Атмосферното налягане ще е значително по-ниско от средното за октомври. Над планините ще преобладава слънчево време. След обяд ще се заоблачи, но ще остане без валежи. Ще духа умерен северо-западен вятър, който през нощта срещу събота ще се усили. Над Балканите температурите ще се повишат. Топло остава над Пиренейския и Апенински полуострови. Над Централна Европа от север ще нахлуе по-хладен въздух. На много места в Северна и в Централна Европа се очакват валежи от дъжд. Краткотрайни превалявания ще има във Франция и в Северна Италия. Ще превали и в северо-западните райони от Балканите. На британските острови във Франция и в Южна Европа ще е предимно слънчево. У нас в събота в страната ще нахлува студен въздух. При вечер в северо-западните райони ще започнат валежи, а през деня и в останалата част от страната на много места ще превали. В неделя облачността временно ще намалее, но в следобедните часове отново ще се увеличи и при вечер в северо-западна България ще превали. В понеделник ще бъде по-хладно и дъждовно, а над 600 метра ще вали и сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!